Здравейте хора, исках само да ви кажа, че може да не снимам дълго време, не знам, но може и сега да снимам. Чакайте малко. Да, мама каза, че може. Добре, да започваме. Аз мисля, че няма много наци, но не съм видял. Сега да започваме с крафтинг гейм. Съм тръгнал. Така, окей. Така ви показах. Сега ще почна на креатив. На survival. Така. Тук не спомня на някакво малко островче. Като... Това е лошо начало. Имаше в книгата. Значи, ще взема той дърво. Ще да яко, ако бях с ония мод, дето още чупиш долното и всичко пада. Както при това. Пясък. Гравал също. Значи, поразучих малко за тази игра. От креатива. Малко от книгата. Малко люкади. Така, тъй. Там. Това козали. Пуши. Ще го крафнем. Вижте, аз съм Батман. Вижте, тук като някакъв индианец. Но, така. Започваме тук. Аре. Добре. Ще направим един чест. Тук ще пушнем и оттам. Колкото значи първо няма да се направя къща. Ще направя един кей, с който ще мога да ловя риби, сещате си. Ето тук. Клякаме. Ревки бум. Аре на 3 купчета. Още мъничко. Много дължа. Мисля, че вече не ми си. Не стига. Оставаме. Така. Не съм грапа в нещо. Добре. Сложим скъпане, че да гледам. Това какво е? Дърво. Ще го сложим тук. Не прихващам, да? Ще става само на тези две. Значи взимаме и това дърво.
Само ще идваме и смятаме водичката. Доста лошо начало. Нищо няма мога да направя това. Тук ще бъде, ще стане това хълмчето към пънчкото. Тая пъпка. На пъпката. Но знаете, даже направо може да не се абонирате, защото може да не ставам. Но според тебе съм много добър. Не си знам възможностите, но и аз съм почитател на двама-трима геймери. Канино нещо си, Никито и Shadow Hex, Васко. На тях съм голям почитател. Много ги харесвам, много яки клипове правят. Това е така го слагаме. Тук ще сложим две тръкопчета. Ще ги взема от тук. Ще ги взема от тук. Няма много глас. И може и да не ви хареса клипа. Така. Бам. И значи ще бива да отидем до някъде къде... Коза! Овца! Чакай, овца, чакай. Не бягай, моля ти. Мерси се завълната. Това не е нещо. Това е най-лошото начало, откъдето тръгвам да играя. Къде ма спална в това... Защо не става? Тук не дойдох за нещо. Пак. Хора, толкова малко разстояние. Аз само толкова изминах. Това просто не е за вярване. Значи хора, това беше най-гадното място, където да спална. И се надявам този клип да ви е харесал. Даже не знам как ще ви хареса, и за нищо не става. И така да ще я бия. Сега ако не си направи с прасеца и родите. Става. Как е? Бат Пешо. Пешо. Бат Пешо. Пешо. Не, Пешо. Чакай, Пешо. Как си, Пешо? Аре, Пешо, ти ядеш ли, бе? Абе, Пешо. Не, бе, Пешо, не бяга, бе, Пешо. Мама ти, бе, Пешо. Умирай, кучка. Умирай, пука. Бягай, бе, кличо. Бягай, Пешо. Не, карам, Пешо. Кравички. Имаме си крава. Чакам още една овца. Значи хора, тук като се направя печка, мечка, ще направя стъкла. Къщата ще е поте и това. Че станахме една годинка. Тия просто не знам как тук да се засилват тия малки островчета, но доста се радвам.
асоциират. Пък животинската тора е полезна за растенията. Нали бе? Вие знаехте ли го това, хора, бе? Вие сте умни, бе. По това какви оценки имате, бе? Каляне, това ако го гледаш ще кажеш 6. Нали така? Специално за Калян Гачев. Той ще каже 6 на звикалца. Каква яка статия. Какъв хубав хуй. Добре, хора. Това е от мен. Ще се видим в следващия клип. Чао.